гледа ти се нещо адски силно. Понякога ми става болно. Гледа ти се нещо вечно и незабравимо. Мамо! Гледа ти се БГ. Празниците идват с много БГ драма и най-богатата онлайн колекция с БГ киноемоции. Където искаш там отиваме. Да се устроим и да се обичаме до смърт. Класики и бъдещи класики. Всичко от да. Гледам БГ. Гледай и ти. Безопасно е. От кино не се забременява.